Едва ли има човек, който не обича да ходи на кино. Затъмнената зала, затаирите дъх зрители и поредният супергерой, който без да умигне окото поема с гърди всички изстрели на врага, след което го размаза стената. А ние въздъхваме облегчено и грабваме нова шепа пуканки. Преживяването си струва, но е свързано с планиране на време и час, закупуване на билети, търсене на паркомясто и така нататък и така нататък. Да не говорим, че ако ни се гледа някой по-стар филм и нещо по-различно от масовата програма на кината, ще трябва да забравим за тази идея. Но не напълно. Здравейте, аз съм Никича и днес ще ви покажем как да пренесете киното във вашия дом. Има лесен и достъпен начин да превърнете дневната си в киносалон или нещо подобно. Нарича се мултимедиен или видеопроектор. И ако допреди няколко години тези устройства бяха екзотика и струваха една торба пари, днес нещата са доста по-различни. Видеопрожекторите, ако трябва с едно изречение да обобщим какво представляват, това са устройства, които предават видеосигнали върху плосък екран, който може да бъде специализиран, специално платно, с подобрени отразителни характеристики или може просто да бъде една бяла стена или с някакъв лек нюанс. През последните години може да кажа, че те доста се развиха. Това започна вече да ги прави като предпочитани устройства, които дори вече започват все по-често да заместват телевизорите. Не искам да оставате с впечатление, че мултимедийните проектори са само за домашна употреба. Техните приложения са многобройни, като започнем от бизнес презентации в корпоративна среда, минем през класните стаи в помощ на учениците и стигнем до гледането на филми със семейството или приятелите. Проекторите могат да възпроизвеждат повечето медийни формати, но според вида си ще се справят по-добре или със съдържанието за забавление като филми и телевизионни предавания, или с изобразяване на данни и графична информация като таблици, графики и презентации. Проекторите за домашно кино имат по-високо качество на предаваното изображение и по-висок контраст. Черното е по-наситено и дълбоко, цветовете са по-ярки и живи. Тъй като те наподобяват тези в кината, най-добре е да изберете помещение в дома, в което достъпът на светлина може да се контролира. Разбира се, ако нямате такава възможност, можете да компенсирате околната светлина, като изберете проектор с по-висока яркост и инвестирате в висококачествен рефлективен екран. Така ще подобрите качеството на картината, особено в силно осветени помещения. Бизнес проекторите са по-ярки от тези за домашно кино и работят добре в осветени помещения, като конферентни зали и класни стаи. Те са предназначени основно за изобразяване на статична картина, като графики, таблици, слайдове, но стават и за мултимедия. Повечето проектори от този вид разполагат и с HDMI порт за свързване с лаптоп, домашно кино и други устройства. Освен тези два типа проектори, има и трети, предназначен по-скоро за индивидуално ползване или за пътуване. Това са пикопроекторите. Както подсказва названието им, те са толкова малки, че могат да бъдат пренасени в чанта или в голям джоб. Все пак, те не са играчки. Съществуват модели, които спокойно могат да заместят средно голям телевизионен екран. Искате да репетирате презентацията си, докато сте в командировка, или подозирате, че в хотела няма телевизор, за да разпуснете след натоварената конференция. Просто пъхнете един пикопроектор в куфара си и ще сте готови за всичко. А сега вижте кои са основните параметри, по които да изберете своя проектор. Първо трябва да сме ориентирани към какъв източник на светлина искаме да бъде нашият прожектор, дали да бъде лазерен или LED, или искаме да се обърнем към по-старите технологии, които са значително по-евтини, с стандартна халогенна лампа. И след като вече имаме тази вече точна характеристика, вече към която сме се насочили, другите неща, които са от съществено значение, това е резолюцията на самия прожектор, яркостта, която ни предоставя, която ни дава възможност вече да го гледаме в по-светли помещения, не е нужно да бъде прекалено затъмнено, и дали покрива стандартите за HDR технологии, които в последните години станаха доста популярни. High Dynamic Range е технология, която произвежда изображения с осезаема разлика между светли и тъмни зони. Тя постига реалистични изображения и запазва фините детайли във вариациите и градацията на осветлението при по-ярки или тъмни картини.
За съжаление, малко битови проектори покриват този стандарт и все още цените им са сравнително високи. Ми в последните няколко години, след като се развиха тези технологии, цената значително стана доста достъпна вече за и се измериме с телевизорите. Говорим за най-технологичните прожектори, които достигнаха нива вече на цени около 2 до 3000 лева с топ технологии вградени в тях и това е, бих казал, съизмеримо с цените на телевизорите. Възможностите като големини на екрана са доста по-интересни. И все пак, защо да си вземем проектор вместо обикновен телевизор? Предимствата са, че можем да постигнем доста по-голям екран от познатите ни размери на телевизори, които са ограничени до към 86, до към 100 инча прекосили в така доста висок ценови клас вече. Докато при прожектора може да постигнем всякаква големина на екрана, в зависимост от възможностите на помещението и на стената, върху която прожектираме. Те са компактни и малки, с почти същата функционалност вече като телевизорите. В началото беха доста по-първични като устройства и нямаха доста от функциите, които телевизорите ни предоставят. И затова приложението им беше по-рядко. Но в последните години технологично те доближиха тази функционалност и вече са доста предпочитани. Като някои от нещата, които вече се добавиха в тези устройства, това са Consumer Electronic Control или SEC управлението през HDMI-а, което дава една така доста удобна функционалност. Audio Return Channel, това означава, че сигналите, които идват към прожектора, могат да се върнат към периферните устройства по един кабел и така нататък. Дори някои от тях вече предоставят и възможност за гледане директно на цифрови телевизионни канали и тем подобни функции. Недостатъците на мултимедийните проектори са малко и са свързани най-вече с технологията, която ще изберете. Единственият им най-главен недостатък в по-предишните поколения беше главно животът на лампата, която беше един доста така неприятен дразнещ консуматив, който през 1-2 години трябваше да бъде заменен, а цената му е доста висока и това така ги правеше доста нежелани като устройство за по-широка употреба. Но съвременните прожектори, които използват LED диоди и лазерни диоди, които вече имат живот не по-малък от този на телевизорите, то от порядъка на 20 до 30 хиляди часа, което при една ежедневна употреба прави от порядъка на 20 години, да речем. Другото, което е, имат филтри, през които става охлаждането на тази лампа и тези филтри периодично трябва да се почистват или да се заменят там някакви консумативи. Това са основните неща. Както вече споменахме, проекторът може да възпроизведе почти всякакво мултимедийно съдържание. Обикновено той разполага с достатъчно разнообразие от портове HDMI, композитни или компонентни видеовходове, DVI, DisplayPort и така нататък. Той може да бъде свързан с всякакви устройства, които предават видеосигнали. Но по принцип е препоръчително да се използва за свързването между тези източници и прожектора, да се използва някакъв междинен ресивър, което в едно от нещата, което ще ни предостави е, че ще ни даде по-качествен звук. И другото, което, че той ще свързва самите видеоисточници към прожектора и ще ни служи за превключване на самите източници, което ще бъде в пъти по-удобно, отколкото ако използваме самия прожектор за тази цел. Настройките в повечето случаи от всички съвременни прожектори, които се пускат първоначално, те автоматично си настройват всичко, включително и трапецът, който е така важен за прожектиране, който да изравни ъглите на прожектора. Това всичко става автоматично. И почти нищо не е необходимо да се намесваме в настройките. И преди да се разделим, препоръката на специалиста за перфектните условия на домашното ни кино.
ако сме се ориентирали вече към използването на прожектор, което да замени изцяло нашия телевизор, много важно е да знаем, че прожектора изисква малко по-затъмнени помещения. Затова не е хубаво да използваме прекалено светли цветове за самото помещение. Или дори ако са светли, те е хубаво да бъдат в някакви по-така наситени тонове, които малко или много да поглъщат светлината, а не да отразяват. Както знаем, в една бяла стая, дори с една запалка да запалиме огънче, цялата стая става светла. По същия начин се получава и с прожектора. Като се излъчва някакво изображение върху екрана, то ще се отразява от всички стени и ще става светло вътре. Няма да бъде достатъчно добро изображението. Ако сте решили да сменяте телевизора си, помислете дали пък не е време да разнообразите кинопреживяването си. Аз самия се изкушавам да гледам филми или гейминг турнири, прожектирани на 6-метровата стена на дневната, вместо на скромен 50-инчов екран. Особено когато съм в компания. Независимо дали на телевизор или проектор, можете да гледате на Тесния в едно всеки делничен ден от 17.30 по БНТ2. А ако случайно сте изпуснали някой епизод, намерете ни в сайта на БНТ и на Facebook страницата ни. И до скоро!